Здравейте, аз съм Мариела Петкова от град Търговище. Уча във второ средно общо образователно училище професор Никола Маринов. Имам много разнообразни хобита, като рисуване, екотуризъм, танци и четене на книги, като последното го практикувам от най-дълго време. Книгите за мен винаги са били важна част от израстването ми, обогатявали са ме като личност, задоволявали са моето любопитство и наистина са едно голямо предимство в живота ми. Освен задължителната литература в училище, обичам да чета книги, свързани с психология, с опознаване, себеусъвършенстване, както и за развлечения, криминални романи и биографични романи. Професионално съм се ориентирала да се занимавам с психология, но се надявам един ден да мога да напиша книга и надявам се да се хареса от читателите и всъщност защо да не напиша и още книги. Литературата винаги ми е била страст, всичко свързано с литература. Писане, четене, анализиране. Наистина обичам книги на разнообразни тематики. Относно конкурса, изненадах се, че съм избрана за читател от моята област, понеже аз съм много млада и наистина не знаех, че съм прочела толкова много книги по статистика, но се радвам, че се случи така. Какво по-хубаво от това, твоето хоби да ти донесе подарък.